Аз дълго време говорих с Кирил Петков относно психическото състояние на господин Митев. Много пъти съм му казвал, че такива народни представители наистина са изключителна щета за една парламентарна група. Това нещо са го осъзнали естествено всички колеги в залата. И заради такива като господин Митев, за съжаление, ние трябва да вкараме и тест, психотест в Народно събрание, за да видим дали може да го издържи. Той тест за интелигентност е видимо, че няма да издържи, но психотест трябва да се вкара. Господин Петков много пъти ми казваше, че той е част от семейството там, което е както и господин Лорер, и не може да вземе мерки, защото хора като господин Митев тотално са, как се казва, изплискали легена. Той няма никаква идея за какво е в Народно събрание. Моля ви. Той ме нарече няколко пъти с обидни реплики, госпожо председател. Вие не го спряхте, мен ми казвате за това, че съм правил тук алегории, метафори. Така че аз няма да отговарям на господин Митев, на него никой не иска да му отговаря в тази зала. Надявам се да дойдат изборите по-скоро, защото такива хора като него повече никога няма да се появят никъде. Той ще търси работа в Анимус най-вероятно или ще бъде личен консултант на господин Кирил Петков.